Здравейте, Unbox маняци! Честита нова година! Добре дошли в поредния епизод на Napster Box. Днес имам нещо много интересно за хората, които се кефат на музика. И останете до края на видеото, абонирайте се, за да разберете какво е то. Тук пред мен имам два варианта на Bluetooth слушалки от среден клас. От едната страна Not In Here, които излязоха тази година, и House of Marley, които излязоха също тази година. В един ценови клас. Сега ще разгледаме първо Not In Here, Stick и след това тези. Not In е сравнително нова марка на пазара за смартфони и аксесуари. Освен, че направиха първия си дебют с Not In Here първата серия, това е второто, пуснаха на пазара и първия си смартфон с Android, който се казва Not In Phone. Not In е фирма, която е създадена 2020 година в Великобритания от шестима иноватори и инвеститори, събрали се от Google, YouTube, Twitch и Reddit. Та това е Stick. Най-новото, което изкараха от Not In. Слушалки, тип тапички с Bluetooth 5.2 и така. Нека да разгледаме кутията. Кутията е гланцирана, бяло с сиво, с части от самите тапички. Имате ръководство за потребителя отвън, защото няма място вътре, явно. Както виждаме, кутията е много малка. Кутията този път няма да я отваряме с нож. Тя се отваря с лепенката, която си е вградена в кутията. Ето така. Чувството на отваряне е все едно отваряш козметика, защото от производителите са искали да изглежда така. Това, което отваряме, е цилиндър, който съдържа първо кабелче за зареждане, което е минималистично, както виждате. Което е малко жалко, но така са преценили. Така, не ни се полага повече кабел, толкова е кабела. Сега, моята педия е 20 см. Кабел е 25. 25 см кабел са ни отпуснали от фирмата Not In. Мислих си, че само китайците дават по малко кабели, но явно и великобританците след Брекзита нещо са си стискали. Окей. Виждаме от двете страни USB Type-C, така че не знам как ще си го зареждате, само през USB Type-C то може. Иначе пък кабел е с силиконово покритие, което е много яко, на допир. Да, добре. И също така имаме и книжки с инструкции за употреба и тем подобни неща, които какво правим с тях? Върваме. И от другата страна няма нищо. Мисля, че имаме от двете страни. Та! След като видях, че е много сложен този анбоксинг, от другата страна виждаме пак една лепенка, която е за другата част на кутията. Много интересен анбоксинг ще се получи тук. Ей така. Ето. Та! След като отворим и горната част, издърпваме и... Ето ги слушалките. Няма нищо друго в кутията. Това е. Много тежка кутия, да ви кажа. Ето ги самите слушалки с опаковка са, която махаме и нея. Това е кутията. Тя е с отличителните цветове на фирмата, които са бяло и червено. Има логото, което е с точки, което си е на Not In. От Not In са направили много иновативна кутия. Тя не се отваря както всички останали, а по този начин. Вау! А това е наистина много иновативно и креативно и хубаво, защото не може да ви паднат слушалките от кутията, ако я изпуснете. Ето така. Нищо. Няма как да ви се разфърчат тапичките. Те си седят вътре и като ви потрябват, завъртате и си ги взимате. Може и на двете страни да се върти, много яко. Отдолу имаме Type-C за зареждане и единствения минус на тези слушалки е, че не могат да се зареждат безжично. Но за средния клас това си е абсолютно нормално. Също така нямат Noise Cancellation, но са се постарали от Not In да направят така дизайна, че да
могат максимално да изолират шума около вас. Имат си магнит вътре за по-лесно прибиране. Тези слушалки са пряка конкуренция на AirPods на Apple поради тяхната функционалност и техния ценови клас. Намират се за около 220-230 лева. Единственият проблем е, че в България не може да се намери вече първия модел, а само тези. Първия модел, разликата е, че имат Active Noise Cancellation и са с допълнителна гумирана тапичка. Много наподобяват AirPods-ките. Ето тук ще ги видите. От Noting са си запазили дизайнерския дух с прозрачността на техните слушалки. И както виждам и тук, всичко се вижда вътре какво има, като платки, процесорчета и тем подобни. Също така, за улеснение, те са поставили червена и бяла точка, което означава, че червената точка ви е за дясното ухо, бялата е за лявото. Освен всичките тия неща в слушалките, те идват и с IP54 срещу вода, пръски и пот. Другото, което е, имат си програма за iOS и Android, която е за различните настройки на самите слушалки, понеже те разполагат с голям набор от настройки. Също така забравя да ви кажа, че тук до USB Type-C за зареждане има бутон за свързване на самите слушалки, който е хромиран. Ето. Свързването става след като инсталирате ето тази апликация, която виждате в момента. След като сте си влезли вече в апликацията, пуснали сте си Bluetooth-а и сте ги вързали слушалките, което ще направя сега. Или няма да направя. Ей, тия са, ако нямат батерия. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ами, явно идват незаредени. Ще трябва да изчакате да ги зареда и ще ви ги покажа след малко. Те, майка. Subscribe now. Свързването стана доста бързо, за разлика от други, наистина съм впечатлен от бързината, която стана. В самата апликация виждаме колко е заредено всяко от компонентите на самото устройство. Лява, дясна тапичка и самия кейс. Тук в апликацията имаме еквивалайзър, който има различни зададени настройки. Единият е баланс, другият е more bass, третият е more treble и имаме voice. Също така, което означава, че са 4. Но също така имаме и къстъм, при което вие сами може да избирате кое от трите нива искате да е повече или по-малко. Зависи от това, което вие пожелаете, но като цяло най-добрият вариант е да е набалансирано. Даваме си на баланс. Влизаме в Controls. Вътре имаме двойно натискане, което е за превъртане напред на песните или отказване на обаждане. Тройно натискане, което е за да върнем назад песен или да върнем предишната песен. Натискане и задържане, за да увеличим или намалим звука. И зависи коя тапичка натиснете. Това се случва, ако натиснете дясната, звука се вдига, а ако натиснете лявата, звука се намаля. Също така и те издържат 8 часа на тапичките и до 30 часа с кутията, което е супер добре. Това си е 2 дена някъде, 2 дена и половина. Сега мога ги тестваме. Така. Слушалките са с наистина много удобен дизайн и наистина подобяват на AirPods. О, да. Със сигурност се чуват доста добре и най-важното е, че пасват перфектно на ухото ми и няма никакъв шанс да изпаднат от него. Тест! Metalhead! Няма проблем. Чакай, че ми се зависи. С това ще приключим за това устройство, сега ще видим другото. И така, след като разгледахме тия невероятни слушалки от Noting, да продължим с House of Marley Rebel. Кутията е мат с лек гланц. От Rebel твърдят, че самите слушалки и кутията към тях са изработени от рециклирана пластмаса и бамбук. Имат до 30 часа батерия с самата кутия и 8 на самите слушалки, които горе-долу са стандарт за повечето слушалки от класа. Пише, че от компанията засаждат дървета. Имат Echo Noise Cancellation, не Active Noise Cancellation.
има разлика, не е същото. Имат IPX5 защита от вода, пръски и пот. Идват с, понеже тези са с гумен накрайник, има три различни накрайника за различни на големина уши, да се кажа. Имат Crystal Clear Calls, което е за кристално чисти обаждания. Тези тук са белите, има и черни. Цената е също като другите на Nothing, горе-долу около 230 лева. И така, нека ги отворим. Тук ще ми трябва нощчето, което е ново, ново нощче, което е от Counter-Strike. Така, отваряме и тук. Издърпваме. Ето, това представлява кутията отвътре. Имаме информация какво съдържа кутията пак. Тапички, кутия, на крайниците има кабел за зареждане и инструкции. Кутията, ето я, в интересна хартия с логото на House of Marley. И това са самите слушалки. Както виждаме, рециклирана пластмаса, логото на House of Marley с Rose Gold отгоре, отстрани и бамбук от двете страни. Отдолу имаме USB-C за зареждане и бутона за перване с телефон. По-друго имаме в кутията. Кабела за зареждане, който е плетен. Този път имаме USB 3 и USB Type-C от другата страна, което е доста по-удобния вариант за зареждане. Кабела е вързан с някаква еко връвчица, нали, всичко еко тук. На дължина е май към 40 см, доста по-дълго е от Nothing. Тук са дали малко повече, така, да има. По-друго имаме тапичките, които пак са с някаква еко връвчица. Както казахме, различни размери са и за да не се обърквате, даже са с различни цветове, които са с прозрачен силикон. Друго имаме книжки. Идват с книжка с инструкции и книжка с гаранцията. Това е тук, което мога да ви покажа. За кутията е толкова. Отваряме кутията на слушалките и ето ги вътре самите те. Както виждаме, те са доста по-широки и по-големи от другите, с, както казахме, с силиконови тапички на края. За разлика от другите, тези имат бутон, който е в средата и с него пускате, спирате и приемате обаждания, спирате обаждания и така нататък. Също тук, както при другите, имаме пауза при сваляне на самите слушалки и когато ги сваляме се пускат. Както виждате, те са също от екопластмаса и имат бамбук в средата. След като свържете самите слушалки с телефона, влезете в апликацията, там може да намерите различни настройки, като еквивалайзер, ниво на шума, на децибелите, на баса и тем подобни неща. Но като цяло доста от хората се оплакват, че самите слушалки не са чак толкова добри като звук, колкото някои други техни конкуренти. Размера на опаковката е 11 на 4 на 6 см. Самите слушалки вътре са около 3 см на 2 см. Имат този невероятен дизайн с бамбук, който наподобява стъблото на самия бамбук. Но като цяло мен не ми харесва това, че са твърде големи и не ми влизат в ушите и лесно ми падат от тях, както забелязате. Така че не са много подходящи за активни хора. Всъщност не са подходящи като за начало за хора с малки уши като моите. Звука не е толкова силен, колкото аз предпочитам и затова бих казал, че тези слушалки не са моите. Кутията тежи 125 грама. Вътре самите слушалки са леки, понеже са от екологични материали и тежат около 3 грама и половина до 4. Това е което мога да кажа за тези слушалки. Дизайна им е наистина готин, с тези еко материали и бамбук, доста добре се изглеждат. Логото отгоре е много яко, но не са моите, но пък виж, може да са вашите, така че не ви спирам да си ги вземете. Мисля, че тук ще избера Nothing Ear Stix-а, който доста повече ми харесва от този модел. Еми, това е всичко, Unbox Маняци, за нещо видео. Тези два модела ви представих, на Nothing Ear и на House of Marley Rebel.
Доста са добри и двата, но като цяло предпочитам тези на Nothing Here. Нищо, че на House of Marley са се постарали от към дизайн и готини материали, но не са моите, много са големи за ушите ми и нямат достатъчно силен звук, което аз предпочитам. Така че за мене остават тези. Вие пишете в коментарите кои бихте си избрали, дали сте си взели вече някой от тях. Абонирайте се за канала, натиснете един лайк и дайте да дадем име на то хубавец е тук, който ми е подарък от Unboxing DNA, благодаря за което. Пичаги, ево. И това е. Със здраве и чао до следващия път.